Ей! Искаш ли да видиш какво прави кралят на пързалката? Защо не покажеш на гаджето си, отворко? В живота има много правила. За да ги разчупиш, трябва да рискуваш. Да си упорит. А ако сбъркаш някъде, смей се от сърце. Пак ли ме следиш, канкьорке? Да, хубаво е да бъдеш с мен. Новият сериал Луна скоро по Disney Channel. Гледайте още от Сой Луна по Disney Channel.